това видео в колко е часът. Момент да ви покажа колко е часът. В момента часът е 4. 4 часа. И аз реших да заснема едно видео, защото през деня не мога. И ще е реакция. И завърнахме се с реакцията. Отзад имам много готин фон, който направихме ремонт и много готино. Друго, какво да ви кажа, ще реагираме на Барби, страшен филм, на шорт хорор филм, след някакви такива се казаха, не знам как се казаха точно. И съм си подготвила вода. Да ме подкрепя малко тази водичка, защото, както знаете, мен ме е страх от страшните филми, пък в момента е 4 часа. Така че има първа и втора част на Барби. Не снимам от моят телефон, не е за първи път. И няма да имаме никакви проблеми, надявам се. Това е на майка ми телефонът. И ми мисля да започваме. Вие какво ще кажете? Да започваме. Ето тук съм си го подготвила. Започваме. Да, той малко цепи на майка ми телефона. Да увеличи на малко. Така. Добре, виждаме някакво момиче, което се го... Мама ли някой каза? Happy birthday to you. Рожден ден. Happy birthday to you. Това явно ми е приятел. Come on, make a wish. И къде ми изчезна камерата? Ако може да попитам, ще е брутално. Продължаваме. Спряме камерата, не знаем защо. Но продължаваме напред. Май каза да си пожелая нещо такова. И не видим. I want to be like Barbie. Аз ви казах между другото, че не знам английски. Откъде падна тази снимка? Това между другото е 2 минути и половина. Не знам какво толкова ще се развие за 2 минути. И 50, да, не, и 50, да. Снимка на Барби. Между другото, откак пуснаха филма за Барби, излезнаха и доста страшни и такива кратки филмчета за Барби. Не знам, пишете долу в коментарите дали вие сте гледали Барби, защото на мен аз лично не обичам такива работи. В смисъл, на мен Барби се едно, не знам. Просто не обичам някакви такива работи, не ми харесват такива работи. Не симпатизирам, честно казвам, на Барби. Не е лошо, но доста хора казват 4 часа. Доста хора казват, че филма не е така, както са очаквали. Не знам. Аз не харесвам Барби. Всякакви такива други. Между другото, хареса ли ви как скъсих сама косата? Да, аз ви разказах в миналото видео с Макси. Може само да не ми скачате от работа. Това не е много. Да, изкочи ми нещо, но за мен просто не е страшно. Според мен е. Да, малко първо. Начално се стреснах и отново ми се махна камерата. Направо прекрасно. Продължаваме с отново спирането ми с камерата. Не знам защо има такъв проблем. Просто на майка ми телефон е такъв Redmi. Да продължаваме.
Пък малко е по-добър от моя, така че да не се оплакваме. Какво се случи с тая? Rose? Rose, where are you? Това беше най-тъпото видео, което можеше да гледам. За мен поне. Не знам. Пишете в коментарите ви какво мислите за това видео, защото за мен беше малко тъпичко, ако трябва да бъда честна. Нали ги оценяваме филмчетата, които гледаме, така че на това филмче лично аз му давам 2 от 10. Поради причината, че беше замислено добре, но не беше изпълнено както трябва. За 2 минути и половина те са искали просто да е кратко, а не да е, нали, хубаво. Не е хубаво за мен. Но пък сега, защото да, видях, че има Барби част 2. Да видим какво ще се случи пък тук. И сега ще се връщам. Ето, Барби 2. Така че да видим какво пък ще има в Барби 2, защото Барби 1 беше тъпо. Така че да видим Барби 2. Това е 6 минути, което е доста повече. С почти 4 минути. 4 минути, да. Много ми това камера, съжалявам. Да продължим с Барби част 2, съжалявам наистина. Просто ми спира камера. Чакайте да намаля малко, че нашите събудат, направо ще ми изкара да се чупа. Това е същия човек. Но... Купил се Барби. Защо не да си купиш Барби? С едно баща ми сега да ходи си купи Барби. Ама за него. Не за мен, примерно, или за малката ми племеница Калина. А баща ми да си купи Барби за него. Представете ли си? Абсолютно същата работа. Нямам думи. Да, бе, да, със сигурност. Чакайте да намаля, че е доста силно. Обаче, вижте колко фалшиво. Между наистина доста фалшиво. А само да попитам нещо, аз се сетих в първата част, там нямаше абсолютно никакво Барби. Просто като тя преди да духне същичките, каза нещо там, мисля, че Барби проговори, извън се появи една снимка. Въобще даже не е ставало за въпрос, ако съм пропуснала нещо, съжалявам, примерно ако тортата е била на Барби или нещо такова, но не мисля, че и беше тортата на Барби. Предполагам, че... Hello? Did you get Louise's birthday gift? Yes. What did you get? I bought a Barbie. I will be there in an hour. Let's not be late for your birthday. Okay. See you. Ма тия на английски или на немски, на немски пас? На английски или на испански или на какъв език говоря, защото току-що май каза си. Преди това каза yes, и после каза си. Както и да е. Аз си пия водичката, защото... Защо не? Да видим. Да, и тази Барби се появи за него. Даже разтреса камерата. И сега какво стана? Барби няма. Къде ли отишла? Между другото,
Имаше едно кратко страшно филмче пак на Барби. С Макси го гледахме. Спукахме се от смех на него. Спукахме се от смех. Вие не разбирате ли как ще спукахме от смех буквално на една част? Ако искате, ще реагираме заедно с него на това видео, което има пак за Барби. Буквално с него се спукахме от смях на това филмче. Не беше нито страшно, нито нещо. Буквално се спукахме от смях. Буквално. Пак го казвам. Буквално се спукахме от смях. Не, че това е малко... Не, че това е различно, но както да е. Ми ме малко скучно. То остават още почти 3 минути, бе, брат. Пак ми спря скапаната камера. Така, започваме наново. Поне остава малко време. Продължаваме там, дето му звъннаха. Алло. Чакайте да си напълна вода. Who are you? I'm Rodrigo. Rodrigo Sanchez. Ивката е до мен. Rodrigo Sanchez. Famous serial killer Rodrigo Sanchez. Yes. Rodrigo Sanchez is dead. You won't believe my story. Try me. Малко ме е страх. Първата част беше уникално тъпа, но сега втората... Малко ме е страх, че си казвам. I heard this on the news. I tell you something you haven't heard. What is it? The bus carrying me collided with a toy truck called Mega Toys. I saw a Barbie toy when I was about to die. All of a sudden my soul... Наистина ме е малко страх. А сега почти 2 минути и половина. И малко трепервам, ако трябва да бъда честна. И кучетата на Ангела. Страх ме. Аз съм много пошлива и така нещо да ми излезе. Съжалявам, ако чувате кучетата навънка, но просто са такива, какво да ги направя. Това са междуто някакви случайни кучета. Али, не са... Чакайте между другото. Ако ми нещо да хапване. Няма нищо. Абсолютно нищо не разбрах какво каза. Тъй, че... Моят се да ми стреска. Музиката те стреска, музиката. Ужас. Така с Макси се бяхме... Улях се доста. Така с Макси се бяхме... Чикай, да, не беше ли умрела? Именно това ме е страх. Вижте как се улях. Ужас. Именно това ме е страх. Аз не мога да повярвам. Добре, та не беше ли умряла в първата част? Мисъл, не са ли навързани по някакъв начин? Тия барбита, защото... Не, ето тези работи най-ме е страх. Не искам да гледам.
Готов ли си? И тъкмо ми спреха. Хора, това беше моето видео. Надявам се да ви е харесало, защото аз наистина нямах търпение да го запиша, честно казвам. Съжалявам, че е толкова кратко. Но лично мен ме е страх и аз се плаша. Съжалявам, че се плаша, но най-после имаме телефон, от който да снимаме и да си обработвам видеята, доколкото мога, разбира се. Има някакъв фон отзад, защото вижте от тук печката. Имаме само за половината плочки. Тук са нещата. Имам горе-долу фон. Дори в момента да се изкриви. Ужас бе. Гледайте как се криви. Кажете ми, това е нормално ли тук? Тук не можеш да снимаш нищо. Той да се увеличи малко, че направо плаша с мълчуница. Аз ще си го поколам. Усещам го. Това не мога да режа. Така че... Да, благодаря ви, че гледахте моето видео. Надявам се да ви е харесало. И наистина напишете ми долу в коментарите. Гледали ли сте Барби? Защото и дали ви е харесало, ако сте гледали, ако си правите по такива работи. Да. Друго... да. Не знам бе. Не знам какво да се случва. Не забравяй след преди главата ми нещо така. Не забравяй след един лайк, да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не изпускате следващите видеа. И да ми напишете по едно коментарче долу в коментарчетата. Аз не мога да реагирам на страшни видеа, защото не ме е страх. Ако реагирам с Макси, може би да мога да гледам, но сама и то чисто сама в 4 часа, не мерси. Колко между сега часа? Да проверим. И 32. Стойте. Точно между беше 4 часа, когато и вижте на кой ми е тъпета. И точно беше стойте. Точно беше между 4 часа, когато почнахме да снимаме, т.е. снимаме от 33 минути. Да, защо правя толкова дълги аутрота? Не знам. Чао! Да, долу в описанието ще оставя линк към моят Instagram, моят TikTok и моят Facebook. Защо пък не? Така че може да ме последвате. Чао!